От полунощ в Истанбул и още 14 големи турски града бе наложена най-продължителната парализа заради пандемията от коронавирус до момента. Гражданите на Анкара, Измир, Бурса и други турски градове нямат право да напускат домовете си. Тази мярка ще продължи до полунощ във вторник, предава Анадолската агенция. Предишните забрани се прилагаха в 31 града, но този път карантинния период в засегнатите населени места ще бъде необичайно дълъг, защото правителството сля съботата и неделята с понеделник и вторник, 19 май, който Официален празник, Ден за памет на Ататюрк и празник на младеща и спорта. В другите населени места продължава разхлабването на мерките за възрастните, които бяха най-строги, тъй като преди два месеца бе въведена пълна забрана за излизане от къщи на хората над 65 годишна възраст. Миналата неделя за първи път им бе разрешено да излязат от дома си за 3 часа. Става дума за 7 милиона и 500 хиляди души.